Добре, така че днес ще се задълбочим в темата за езиковата култура и нейното значение в съвременния свят. Ще разгледаме интересни аспекти, свързани с културата, езика и как те влияят върху обществото и индивидуалното поведение. Това е изключително интересна тема. Често говорим за езика като за даденост, но той е толкова многопластов. Всяка култура носи уникална атмосфера, която се отразява в езиковите норми и поведение. По-удивителното е, че днес ще коментираме една презентация, изпратена от България? Да, езикова култура в България. Да, вие споделихте някои слайдове. Точно така. И честно казано, когато получих тези, си казах: еха, какво е това? Но след това, докато започнах да ги преглеждам, си казах: вау, това е наистина интересно. Карате да се замислиш за всички неща, които приемаме за даденост, когато говорим за език в рамките на конкретна култура. Възхитително е, да. В България също ползват PowerPoint и изучават публично общуване. И е интересно, защото слайдовете изглеждат като план за урок, евентуално за ученици. Чудесно! Точно така. Например, едно от въведенията в нашата дискусия се фокусира върху това дали официалните езикови правила трябва да се прилагат в онлайн общностите. Какво мислите по този въпрос? Това е толкова актуална тема, особено с възхода на социалните медии. Онлайн пространствата често разчитат на неофициален език като норма, което ги прави динамични и креативни. Но как да намерим баланс между правилата и свободата? Напълно. Например, представете си, че сте в онлайн форум и някой поправя вашата граматика или критикува употребата ви на жаргон. Това може да създаде напрежение, нали? Определено. От една страна, насърчаването на правилното използване на езика е важно, но от друга страна, строгото прилагане на правила може да задуши свободния, експресивен характер на онлайн комуникацията. Това е труден въпрос, без лесен отговор. Може би ключът е в намирането на баланс между езиковия етикет и креативността, които правят онлайн пространствата толкова вълнуващи. Съгласен съм. Всъщност, един от казусите в материала пита дали продуцентите на реалити телевизия трябва да носят отговорност за езиковото поведение на участниците си. Това е провокиращ въпрос. От една страна, реалити телевизията често се основава на драма и конфликти, които включват различни начини на изразяване. Но от друга страна, дали излъчването на неподходящ език го прави по-приемлив? Това е сложна дилема. Продуцентите имат отговорност да представят съдържание, което е подходящо за аудиторията, но прекомерното редактиране може да загуби автентичността на шоуто. Това е истински баланс между етични съображения и творческа свобода. Това наистина ни кара да се замислим как езикът формира нашето възприятие за реалността и взаимодействията ни с другите. Този урок наистина подчертава колко сложна е тази идея.